Здравейте! Вие гледате предаването Актуално, аз съм Кремена. Днес отново се намираме в Царско село. Ако сте гледали предишният епизод на предаването, сте разбрали как са завършили отборните елиминации и финали в Европейското гран-при по стрелба с лък. Днес ще проследим как ще преминат и индивидуалните елиминации и финали. Ще видим най-добрите стрелци от 28 държави, които са се събрали тук, за да мерят точен мерник. Останете с нас! В момента наблюдавате стрелбата за бронз при жени компаунд. Този начин на стрелба при нас се нарича алтернативна стрелба. Всеки един състезател има 20 секунди време за стреляне на една стрела, като в момента, в който той изстреля стрелата, веднага започва да тече времето на другия състезател. Състезателите имат право на 3 стрели, всяка от тях по 20 секунди. Стрелбата при компаунд е сбор от точки. Състезателките правят 5 серии. И тази, която има по-голям сбор от точки, е победителка. При финалите състезателите не ходят да се взимат стрелите, имат свои представителите на мястото на щитовите, които отчитат резултата и вадят стрелите. Започва стрелбата на Катерина Дурна, тя е от Словакия. Тя има по-малък резултат от първа серия и затова започва да стреля първа. На втори щит е Орич от Хърватия. Това в момента е четвърта серия. Разликата е доста голяма между двете състезателки. Възможно ли е състезателката от Словакия вече да е паднала духом, така да се каже? Да, има и такъв момент, когато резултата нарасне, разликата да стане по-голяма, самия състезател, притесненията му са психически, ако не може да издържи, може да падне. А има и момент, когато този, който е напреднал доста, се почувства малко спокоен, също може да направи грешка. Но стрелбата на Майя показва, че показва се класата. Резултати, които показва тя, въпреки лошото време, показва, че тя е добър състезател. Лошото време също оказва влияние на мерника. Компаунда имат по-голям мерник, който е като стъкло, като лупа. И дъжда може да окаже влияние, когато в момента си дигнал и се прицелваш, ако се намокри, може да има проблеми и това за лошия резултат. Много от нашите състезатели не стрелят по време на дъжд, което е грешка, така да се каже, защото ето виждаме как на едни финали, ако ти не си свикнал да стреляш на дъжд, просто тук няма как да издържиш. В момента виждаме тези две състезатели, които въобще не им влияе времето. Майя стреля толкова добре, че вече разликата дори нарасна 111 на 102, 9 точки. Има ли някаква вероятност състезанието да бъде прекъснато?
В този случай единствено грамотевиците могат да прекъснат състезанието, защото всички наши стрели лъкови са от карбон, а карбона привлича грамотевиците. Затова единствено при грамотевици главният съдия задължително прекратява матча. Стрелбата, така да се каже. Същото решение може да вземе и при много силна буря и дъжд, ако той прецени, че че може да отложи стрелбата с час или с половин час, зависи как прецени, може да го направи, но това е само решение на главния съдия. Единствено той може да промени предварителната програма на дадено състезание. Вече може да кажем, че май е победител, разликата е доста голяма и това е последна серия. Май е победител. Максимум точка, който може да постигне този състезател при компаунд е 150 точки. Катерина остана на 4-то място, Мая на 3-то. Мая е направила 140 точки. Казвате, че да. 150 са максимум, значи тя има 10 по-малко от максимума. Майя Орич е бронзовия медалист при жени компаунд. Сега за злато индивидуално при компаунд жени ще се състезават състезателка от Ирак и състезателка от Словения. В момента се представят. За нас ще коментира Атанас Темелков. Според вас как са условията за стрелба с лък в момента и какво е вашето мнение за тези състезателки? Състезателите в момента са поставени при доста тежки условия за състезание, но щом са стигнали до финал, явно те са най-добрите, които са в момента и се издържали. И вчера бяха доста тежки условията на преките елиминации до достигане до финалите. Виждам, че и двете разполагат с доста добро оръжие и зависи коя ще издържи физически и психически, за да спечели финала. Проблемите в дъжда са най-разнообразни. Може и тетивата да бъде намокрена, да се промени цялата геометрия на изстрела. Компаунда има луп, през който трябва да се целят състезателите. На финала за бронзовия медал имаше проблем с лъка на едната състезателка, която явно беше влязла в вода в лупа и не можеше да вижда добре. Подготвят се вече за първи изстрел. Вятъра също оказва доста голямо влияние, особено на компаунда, който трябва да направи доста прецизен изстрел. Но започваме с десятка. Компаунда, по принцип, доста рядко удара осмици. Явно състезателката от Ирак е повлияна дали от психически или от атмосферните условия. Влезе в жълтото. Състезателката от Словения прави доста по-стабилни изстрели, отколкото тази от Ирак, и след тази серия ще има доста приятна преднина. 29 на 27. Не е много преднината. 2 точки в компаунда е доста сериозна преднина. Ако са в добра кондиция през цялото състезание, те губят общо по 5-6 точки за цялата елиминация. Сега по лоши атмосферни условия падат резултатите, да, но 2 точки е добра заявка за състезателката от Словения. Потвърдиха резултата вече след отчитането от съдиите. Всяка следваща серия се започва от състезателя, който има по-малък резултат в сбора до сега, за да има едно постоянно гонене в точките. Този, който изостава в резултата, след като изстреля още една стрела в повече, се предполага, че ще поведе във временния резултат, за да има постоянна драма. Вятъра на терена се усилва, което ще затрудни още повече състезателките.
Състезателката от Ирак започна отново с десятка. В момента има доста силен порив на вятъра, но това не попречи на състезателката от Словения. На какво се дължи точния изстрел в вятъра? Може би преценят скоростта му или не? На много фактори. Основно трябва да преценят посоката на вятъра, да успеят да се преборят физически по време на... Защото той не само измества стрелата, която се лети, а измества и човека, който се цели. В момента трябва да устои физически, докато се прицелва на този вятър и порива, който идва. Така че да задържи стабилно лъка в точката, която иска да се прицели, за да улучи десятката. Трябва да има и физически и много вярна преценка какъв е вятъра при състезатели и на мястото на мишената. Може би имаме изравняване на резултата след третата серия. Съдиите ще потвърдят след малко. След серия от 30 точки за състезателката от Ирак имаме изравнен резултат 86 на 86. В момента започва четвърта серия и състезателя, който е стрелял първи в първата серия, трябва да открие стрелбата. Състезателката от Словения започва с десятка четвъртата серия. Доста силен вятър излезе по време на прицелването на състезателката от Ирак. И тя има осмица като попадение. Нова десятка за състезателката от Словения. Може би втора осмица за състезателката от Ирак, което може би решава матча. 29 за състезателката от Словения в четвъртата серия. И двете стрели на състезателката от Ирак бяха отсъдени като по-високото попадение, така че разликата е само 4 точки преди последната серия, която много трудно може да бъде преодоляна тази разлика само за една серия. Девятка за състезателката от Ирак. Две стрели преди края, разликата остава 4 точки. Нов гол. Седмица за състезателката от Ирак. Нова девятка. Вече имаме разлика от 6 точки. Десятка за състезателката от Ирак и в момента е необходима седмица за печалба. Много бърз изстрел, който е точно седмица и напълно достатъчен. Само резултатите трябва да бъдат потвърдени. Дори със седмица може да... Седмицата беше достатъчна, защото тя водеше с 6 точки преди последния изстрел. И пък как си оказа влияние на напрежението за последния изстрел? Последния изстрел беше просто вдигна, видя мишената и пусна, при което получи седмица, което може би е достатъчно. Тя буквално не се прицели, само видя мишената. Потвърдено е.
Как сте днес? Доволна ли сте от второто място? Щастлива съм. Благодаря на Бог, бях толкова близо до първото място. Какво се случи на финалната битка? Бяхте ли притеснена? Не, никога не съм била притеснена или под напрежение. Стрелбата в лошото време не беше лесна за мен. У дома, където тренирам, няма нито дъжд, нито вятър. За първи път стрелям в такива условия. Харесва ли ви състезанието като цяло и доволна ли сте, че сте тук? Да, радвам се. Какво мислите за другите състезатели, срещу които трябваше да стреляте? Имам добри чувства към всички състезатели. На предното състезание резултата ми беше подобен и мисля, че трябва да тренирам още по-усърдно, за да грабна златото на следващата надпревара. Кое е следващото състезание, в което ще участвате? Ще участвам в последния кръг от световния шампионат в Полша. Какво е чувството сега, когато грабна златният медал? Развълнувана съм много и съм много щастлива. Цяла седмица стрелбата ми беше много точна. Квалификациите бяха страхотни за мен. Успях да подобря националния рекорд, така че съм много щастлива. Колко точки успя да вземеш, за да подобриш рекорда? 701 точки. Поздравления за това! Всички други стрелци споделиха, че е трудно да се стреля в лоши климатични условия. Как успя да постигнеш този резултат в това време? Стрелям много, тренирам страшно усилено. Тренирала съм в дъжд и вятър, така че мога да кажа, че съм свикнала да стрелям в такива условия. Състезавала съм се на много първенства. Мисля, че и опитът ми помага. Коя стрелба ти беше най-трудна и с кой състезател? Първата ми стрелба беше най-трудна. С момичето от Полша. Защото стрелят толкова бързо. Какво имаш предвид? Нямаше време да се съсредоточиш ли? Застана на мястото си и вече имаше 3 стрели в мишената, когато аз имах само една. Аз успях да запазя ритъма си и се вместих в моето време. Но все пак беше объркващо. Както и да е, беше и много забавно. Когато спечели златото във финалната ти битка, последната ти стрела беше 7. Бърза ли да я пуснеш или нещо друго се случи? Стрелата просто хвъркна. Понякога, когато вали и когато съм малко притеснена, както на този матч, ставам по-бърза. Нямам търпение да завърша. Последната стрела просто хвъркна в момента, в който я заредих. Късмет ли беше, че удари седмицата? Не беше случайно. Беше просто лошо попадение. Бях малко бърза, но това се случва. Кога е следващото ти състезание? Много е близко. Утре се заминавам за вкъщи, а в петък съм на състезание. Само след няколко дни. Мислиш ли, че ще ти се насъберат много състезания и ще си изморена или се забавляваш? Всъщност, точно преди да пристигна тук, бях в Анталия. За кръг от Световната купа. И да, събират ми се доста състезания. Преди това пък бях в Китай. Преди месец и половина бях в Колумбия, за първия кръг от Световната купа. Уморена съм, но се наслаждавам на състезанията и с нетърпение очаквам и следващото. Преминаха първите 3 стрелби. Предстои още 2 да видим. Състезават се състезател от Полша и състезател от Белгия. В момента след 3 серии състезателят от Белгия води с 84 на 82. Натрупа 3 точки преднина след първата серия. Втората серия беше една в полза на състезателя от Полша и третата им серия е равна. В момента влизат за 4-та серия. Състезателят от Полша е с по-малък резултат и той трябва да започне първи тази серия. Започна с 9-ка.
Малко корекция по време на изстрела и влезе десятка. Резултата в серията до тук е равен 19-19. Стабилен изстрел, но влезе девятка за състезателя от Полша. Девятка и за белгиецът. Тази серия също е равна и остава предната от 2 точки. 112 на 110 е общия резултат. Две точки са доста сериозна предина за една серия в мъжкия компаунд. Много трудно може да бъде преодоляна за една серия. Но пък напрежението на финала е много голямо. Както видяхме при жените, последния изстрел, състезателката от Словения дори не успя да се прицели, но учи мишената достатъчно. Времето е малко по-благосклонно към тази елиминация, отколкото към женския финал преди малко. Влизат за последната серия. Отново трябва да стреля първи поляка. Започва с седмица, което вече 2 изстрела преди края, предната стана от 4 точки. Десятка във втория изстрел, но след седмицата в първия всичко изглежда решено. Нова девятка. Десет в последния изстрел за белгиеца и той печели бронзовия медал в състезанието. Бронза в това състезание. Видяхме как го поздравяха неговия отбор до сега, какви емоции имаше. Как се чувстваш сега, когато грабна третото място в своята категория? Чувствам се много добре. Напрежението вече го няма. Мога да си отдъхна. Много съм щастлив, че спечелих този матч. Доволен съм от резултата си. Водеше с 2 точки преднина. Спокоен ли беше или мислеше, че може бързо да те настигне? 2 точки не са много разлика. Бях неспокоен през цялото време. Не мога да кажа, че съм се отпуснал. Така успях да задържа разликата до края на прострелката. Знам, че не стрелях толкова добре. Не бях в най-добрата си форма. Но през цялото време мислих, че трябва да оцеля червеното. Това е единственото, което си мисля по време на стрелба и работи за мен. Когато дойде тук, мислеше ли, че ще си тръгнеш с бронзовият медал? Не съм много уверен в уменията си. И изненадан съм, че стрелях добре. Всъщност забелязах как по време на състезанието стрелбата ми се подобри. Квалификациите бяха окей. Направих много силен матч срещу Деян Ситар. Въпреки че времето беше ужасно, приближаваше буря и можеше да видим гръмотевиците на заден план, докато стреляхме. Независимо от всичко, спечелих този матч и съм много доволен от себе си. За първи път ли стреляш в такива условия? Не, вече стрелях на няколко кръга от Световната купа и имаше вятър и дъжд.
Стрелял съм в подобни условия, но не много. Не ми харесва да стрелям така. За първи път виждам международно състезание, което спира заради буря. Всички бяхме много оплашени, когато гръмотевицата падна близо до нас. Значи ще помниш състезанието много време. Да, със сигурност ще го запомня. Вече наблюдаваме борбата за злато. Кои отбори са тук? В финала за злато при мъже компаунд са достигнали двама млади състезатели от Хърватска, другия от Турция. Интересно тук е, че един е с лява ръка, другия с дясна ръка и стрелят лице в лице един с друг, което в принцип е рядко срещано в стрелбата. Може да окаже влияние повече за състезателя, който стреля с традиционната дясна ръка, понеже не е типично да стреля той лице в лице, докато другия състезател, който стреля с лява ръка, така или иначе масово стреля лице в лице с другия противник. Тази серия беше доста слаба като за финал.